ты сборья кубаши жив. Като описва правилата за аматьорския бокс. О, какъв десен прав главата на Дерек Чишова. Първо тежко попадение. Посира Кубрат Пулев. Подготвя атаката с ляв прав. Не се получи този път десния прав на Кубрат Пулев. Ляв прав в целта. О, още един ляв. Прекрасен старт за Кубрат Пулев, който погледна предизвикателно към Дерек Чишова. Рунд номер 2. Отлично начало за Кубрат Пулев. Ще продължи ли сега по този начин? Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Така че в това отношение нали може да бъде изненадан. Дринат на ляв прав на българина. О, много тежко дясно кошев. Казва, че Сор Кобрата тръгва веднага да отвръща. Това беше най-добри удар на Дерек Чисора за малко и рефера да го отнесе. Много е хубаво да имаш подобно оръжие в арсенала си. Да се напръкат главата на Чисора. Покара за разнообразие Кобрата. Чисора сякаш забави малко темпото, но успя да пласира дясно куше. Сега десен прав. Браво на британеца. Не изглежда наранен от ударите Кобрат Пулев. Ао, какъв десен напъркът. По-разклатен беше Дерек Чисора от него. Сякаш напипва вярната рецепта срещу тези гмуркания Кубрат Пулев. Още един десен апъркът. Да можеш да се адаптираш бързо. А в подобен матч е изключително важно. Ето това е разнообразието. Това е богатството в техническо отношение, което притежава Кубрат Пулев. Тук за малко не се получи сблъсък глава в глава. Кубрат Пулев погледна към Мануел Оливер Паломо. Оу, какво тясно круше. Брутално попадение. Най-тежки удар от началото на матча. Стана хубав мач за тежка категория. Пореден десен прав главата на Дерек Чисора. Кобрата тръгва за още десен апъркът в тялото на британеца. Публиката се оживи. Ще вдъхне ли това и пулс за Кобрата? Десен прав. Дерек Чисора е в ъгъла. Определено има проблеми англичанина. Не бърза Кобрата. Това е правилното поведение. Десен в тялото. Именно след подобни атаки в тялото Морис Харис беше нокаутиран през януари. Още един десен прав. Страхотно предимство за Кобрата в този момент. Кобрата показва, че той владее финтовете. Ляв десен. Не успя да ги види Дерек Чисора. Отново дублира Кубрат Пулев. Тръгва за трети път. Десен апъркът. Ляв прав в целта. Браво на Кубрат Пулев. Беше ползван от Владимир Кличко. По метапи се малко срепва на Чисора и потиска по затова. Дясно кошем главата на британеца. Няма кой да го чака да си играе игричките Дерек Чисора. От другата страна на ринга, хората на Дерек Чисора не спряха да му дават инструкции. Явно не са доволни от това, което показва британеца. Сега нещо се случи тук, някакъв спор. Получава с... да не би да има претенция хората, че е бил хапан. Нещо подобно на такъв знак направи. Ще видим, може би, на повторение. И ято се българина. Дясно куше в главата на Чисора. Десен прав в главата на Дерек Чисора. Започва да се отразяват тези удари. Хвана се за въжетата Чисора да си поеме въздух. Още един знак, който надали обягна от очите на Кубрат Пулев. Дясно куше в целта. Чисора изпада в глуха защита. Кобрата тръгва напред. Много дясно куше. И още едно. Минутка има до края на 8-я рунд. Достатъчно време. Битката на гигантите. Така беше кръста на тази гала вечер. Ляво куше в главата на Пулев. Дясно куше. Ляво куше вкарва британеца. И продължава да налага. Къде са чисти, къде са чисти удари. Българина заслужава да получи едно от две предупреждения за влизане в клинч. Но това също е част от играта. Много опасно дясно круше сега и ляво круше. Пропуска дясното круше на Кобрата. Точно с голга. Кара един удар.
Ковърт извинява се, но Дерек Чисора не приема извинението. И се получи дясното куше на Чисора. Добре блокира Коврат Пулев. И сега той тръгва напред. Определено не е толкова активен българин от този инфарктен девети рунд за него, в който Чисора това да го прегази с много тежки удари на Ковърта. Оцеля сега Коврат Пулев. Тръгва в атака. Десен апъркът в тялото на Чисора. Продължава търси тялото Чисора. Ляв прав в целта. Браво на Коврат Пулев. Край на този рунд. Още един в сметката на Коврат Пулев. А Чисора с залитане се прибра в своя ъгъл. Ляво круше. Браво на Кобрата. Важно е да вземе и този рунд. Ляв прав в целта. Край на матча. Вдига ръка Дерек Чисора. Виждате реакцията на Кобрата. Дали се засмя на Чисора или просто се радва на това, че изигра много хубав матч. Взе последния 12-ти рунд Коврат Пулев и сега поздравлява публиката. Чисора, след като първо вдигна ръцете си, сега изглежда отчаян и недоволен от това, което е направил. Към това можем да добавим и доста изтощен. Гласа на пръв поглед. Драматична победа, но беше доста убедителна тя за Коврат Пулев. За пръв път в своята кариера той побеждава по подобен начин. Но какъв успех! Българинът за втори път е европейски шампион в тежка категория.